Здравейте, деца! Не можах да я спра. Отвори си вълшебното съндъче с приказки и си изтегли самостоятелно патилата на метлата. Авторката е Джулия Доналдсън, а издателството Жанет 45. Прибирам я. И тази приказка в вълшебното съндъче с приказки. Минаваме през онзи ритуал с започването на приказката. И понеже София е много нетърпелива, започваме да четем. Стой тук, моето момиче. Патилата на метлата. Преводача Мария Донева, която по принцип ни е много любима. Живееше вещица, мила и кротка. Тя имаше пухкава, питомна котка. На черни раета, с очи ококорени и шапка, която стърчеше нагоре. Косата й огнено рижева беше, на плитка с панделка тя я плетеше. И котката мъркаше силно доволно, и рижата вещица хъркаше, хъбъркаше волно. Метлата, щом литнеше в полет щастлив, по-бързо дори и от вятъра тих. Обаче, един ден, докато летяха, и както напълно спокойни си бяха, насрещният вятър засили се бесен, високата шапка отне и отнесе. Надолу, докато команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че шапката беше голяма. Видяха, че нея я няма и няма. Тогава от тъмните сплетени храсти показа се куче и кимна за здрасти. То куче добро и възпитано беше. Високата шапка в зъби държеше. Учтиво я даде и после изрече. Вземете, сложете си шапката вече. Аз куче съм и за пасач съм роден. Ще има ли място при вас и за мен? Сметла да политна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно. Местенце посочи, да, идва и при нас. И храброто куче качи се за час. И те се издигнаха в миг над полята и махаше склони за поздрав гората. Метлата се носеше в полет щастлив, по-бързо дари и от вятър див. И котката с кучето с глас се засмяха, на три гласа весела песен запяха. Но силният вятър засили се бесен и панделката й отне и отнесе. Надолу, докато команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че панделката беше голяма. Видяха, че нея я няма и няма. Но зад един дънер, разлистен и нисък, внезапно се чу пронизителен писък. Показа се птица, подхванала ловко трептящата панделка в своята човка. Учтиво я даде и после изрече. Мадам, украсете си плитката вече. Аз
Птица съм и е цветът ми зелен. Ще има ли място при вас и за мен? Сметлата полетна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно, местенце посочи. Да, идва и при нас. Зелената птица качи се завчас. И те се издигнаха към небесата, проблясваха ведро под тях езерата. Метлата се носеше в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див. И котка, и куче, и птица се смяха на четири гласа в хор. Те запяха. Но силният вятър засили се бесен, вълшебната пръчка отне и отнесе. Надолу, като команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че пръчката беше голяма, видяха, че нея я няма и няма. Тогава от близкото езеро скочи жабок. И вълшебната пръчка посочи, а после я стисна с мокра ръка. Изглеждаше доста вълшебно така. Учтиво я даде и после изрече. Госпожо, вземете си пръчката вече. Жабок съм, със плуване съм закален. Ще има ли място при вас и за мен? Сметлата политна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно. Местенце посочи. Да, идвай при нас. И ето, жабокът качи се завчас. И те се издигнаха. Ала когато политнаха точно над тъмното блато, дружината вече съвсем натежа, метлата теглото им не издържа. Сред вятъра, който в очи и реве, метлата внезапно се счупи на две. И птица, и жаба, и котка, и куче, преди да усетят какво ще се случи, изсипаха се като от самосвал и цопнаха право в дълбоката кал. А стресната рижа, сметла половина, самотната вещица свик ги отмина. След тях как да литне, за да ги спасява? Метлата не може да се управлява, потъна в облак сред кратко летене. От ней дочу се ужасно ръмжене. А, страхун съм и съм изнервен от глад. Яде ми се вещица с мармалат. Не! Рижата вещица по-бързо литна, но с тази метла бе съвсем беззащитна. Нагоре, надолу, дори на зигзаг, но драконът лют я застигаше пак на помощ. Дори да извика, не смогна. Тя кацна и хукна, а звярат я покна, настигна я. Ужас, в беда бе голяма, а помощ от никъде няма и няма. И драконът сладко с уст ни примлясна и каза: да, работата тука е ясна. След толкова тичане може от глад да хапна таз вещица
без мармалад. Но тък му да вземе да я изяде, незнайно защо и незнайно де, навярно от някакво кално леговище, срамжение и вой се зададе. Чудовище, високо и лепкаво, с мазна кора, с козина пух и стърчащи пера, крилато, озъбено, четириглаво, ужасно, коварно, кошмарно направо. Гласът му бе страшен, с крясък и вой, то викна зловещо. Ей, драконе, стой! Как смееш да ми нарушаваш покоя? Къш! Рижата, вещица, вече е моя. А драконът клекна и се разтрепери. Прощавай, по погрешка, аз тук я намерих. Не съм и помислил дори да я ям. Дошъл съм на тебе сега да я дам. От ужас и страх се разплака веднага, обърна се с гръб и в небето избяга. А калният звяр изведнъж се разпадна, и птицата литна, и котката падна, и скокна жабокът за силка юнашка, а кучето с радост размаха опашка. А вещицата бе така благодарна. Приятели, моя компания вярна, спасихте ме вие от драконски глад. Заспай. Закуска от вещица с мармалад бе моята страшна съдба и присъда. Без вас вече в дракона щях аз да бъда. Тя огън запали и сложи казана, и ново вълшебство поде и подхвана. Приятели мои, с мен направете магия, по нещо в казана хвърлете. И пясъчна лилия даде жабокът, котакът, шишарка от клонка висока, от птицата пръчка, накрая с чатал, от песа пък кост, от каквото бе ял. Те хвърлиха всички съставки в казана, разбъркаха хубаво, вдигна се пяна, а рижата вещица с всичките тия различни съставки направи магия. Вълшебство и полъх от чудни крила. И бум! Появи им се нова метла. Метла като слънце. Удобна, луксозна, красива, блестяща, почти грациозна, с меки и здрави, удобни седалки. На тях да се возят животните малки. С гнезденце от пух за зелената птичка, за жабата душ с прохладна водичка. И вещицата се усмихна приятно, и те полетяха към къщи обратно. Метлата се стрелна в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див.